Здравейте, приятели, аз съм Nature.bg. Днеска си гледаме си някои видеа да Skibidi Toilet. Ама аз съм ги гледал всички, ама се правя, че не съм ги гледал и проучваме с първи епизод. Приятно гледане, да се абонирате за канала, да лайкнете, да шемнете. Ана, Skibidi Dop, като ти запукам за тебе, ще заримкам. Това не ги гледам, аре бе. Къде е второто, бе? Skibidi Dop, Ана, what the fuck? Айна, сега стане скелет. Oh yes, come on baby. What the hell? Dema macho. Те кой ядат, бе? На война ядат. Те сигурно гледат от мухите и се прият. Изедоха войната и станаха туалет. На голема туалетна. Стръгна ми, че си седем у нея. Сузоцепи, бе! Ано, значи аз туалет. И аз от тебе ще се уседем. Леле, колко туалетни. This is Skibidi Dop, yes. Skibidi Dop, Skibidi Dop. Окей. Не, това не е той. Това те. И от тебе ще се уседем. Само да не ми изядеш войната. Войната да не ми изядеш. И от тебе ще се уседем. И от вас. Аз ще се уседем очите. Добре сести за Skibidi Dop. На камерамен и Skibidi Dop се тепат. Световната война затвори. Някой... Ана, то си ни тепа. Добро се щити. Да. Сега и от тебе ще си. И що не си заракал нея? Камера. Те търчат брум. Карат. Ано! Полицайите ни узнаха. Напаха. Вот так. Вот здесь. Вот. То с папа нашите. И заспах. Браво. И те камери ме посетиха и вие да седнете лайк. От идва у вас и после мълчите. Ано! Бам! Леле, летат туалетни. Ле! Ти пашо ми се преразбегай. Леле! Пиу! То се стреля. С лазером. Тебе ще си изпикаем очите са. Пая камера. Стреля.
sve tela туалета. Абе, как ги отцели? Ау, заболя. Пускат вода. Аре. И после как ще слезнете си падате. Да, как падате у нас на гости.